SureCheck. Точен по всяко време. Здравейте, аз съм Весела и днес ще си говорим за разликата между емоционалното и сексуалното привличане. Попитахте ни дали двете имат връзка, дали вървят ръка за ръка и ето сега ние ще ви кажем разликата между... Попитахме 100 човека. Ето и нашия отговор. Когато говорихме за любовта от пръв поглед, доста често споменавахме и сексуалното привличане, което почти всеки един човек изпитва. Трябва да знаете много добре. То може да бъде предизвикано от гласа на обекта на нашите желания, или примерно от парфюма му, или дори само от мисълта за него. Но това не означава, че задължително ще си паснете като характери и ако евентуално станете гаджета, ще имате прекрасна връзка. Понякога може дори да се случи да не харесвате самия човек, към когото имате сексуално привличане. Оттам идва и разликата. Наистина, напълно нормално е някой човек да ви привлича сексуално, но всъщност на емоционално ниво въобще да не може да си паснете, както и обратното. Емоционално да чувствате някой човек много близък, но всъщност само до там и нищо повече. За една връзка обаче наистина е много важно и сексуално, и емоционално да сте окей. Сексуалното привличане обикновено е много мигновено и силно. Както и преди сме ви казвали, научно доказано е, че телата ни излъчват феромони, с които привличаме други хора. Трябва обаче да знаете, че сексът наистина е интимен акт и променя нещата между двама души. Събира, разделя, радва, натъжава, абе, просто ги променя. И както и преди сме ви казвали, това си е отговорност. Именно заради това трябва да разберете, че сексуалното привличане не е достатъчен фактор, който да ви подтикне към по-нататъчни действия с този човек. Защото, например, трябва да си дадете сметка дали това привличане може да иде и отвъд, дали това може да промени по някакъв начин вашите взаимоотношения или най-просто казано, дали просто няма да съжалявате, че сте спали с този човек. Емоционалното привличане от друга страна не идва така мигновено. Разбира се, защото най-малкото първо трябва да опознаеш човека, преди да разбереш дали го харесваш или не, да се чувстваш сигурен в неговата или в нейната компания, да споделяте и също така най-вероятно да имате и доста общи възгледи за живота. Емоционалното привличане не е задължително придружено с сексуалното, т.е. емоционално привличане може да има и само между приятели. Когато си говорим за интимна връзка между двама, както казах и преди малко, и двете привличания играят важна роля. Когато сте осъзнали, че вече този човек отсреща ви привлича емоционално, това не означава, че задължително трябва да преместите връзката в леглото. Напротив, трябва първо да се опознаете добре, да видите наистина ли харесвате този човек, да започнете да си ставате все по-близки, да си споделяте и тогава в един момент вече, когато сте готови, да се отдадете на така нареченото сексуално привличане. И няма да сме ние, ако не напомним, че това се случва само единствено с презерватив. Както е хубаво също да кажем, че сексуалното привличане не означава задължително това, че ти просто трябва да скочиш сега върху други и да се изядете. И нали, като по филмите, дето има един такива дете, вече се блъскат в стените и падат по леглото и трошат всичко из апартамента. Не, задължително е това. Може да е просто галене, целувки, въобще е всякаква интимна близост с другия, това също е сексуално привличане. За да обобщим, да, има разлика между двете, дори и самата им динамика е различна. Сами по себе си те означават различни неща. Сексуалното привличане всъщност може да е нещо съвсем временно и реално да нямате нищо общо с човека, когато си мислите, че сте харесали. Затова бъдете внимателни как разчитате чувствата си и колко сте склонни да се отдавате на тях. По-скоро първо подлагайте всичко на съмнение и чак тогава пристъпвайте към действия. Емоционалното привличане може да се случи и само между приятели, а когато става дума за интимна връзка, е същински важно да присъстват и двете. Това беше от нас за днес. Чао от мен, Весела. Пишете ни коментари под видеото, давайте идеи за нови епизоди. Пишете ни, знам, че много се бавим. Но това е. Просто много ни пишете, за което наистина ви благодарим. Чао и до следващия път!